Здравейте от мен, уважаеми зрители! Днес в минутите, отделени за хора с невероятни таланти, ще ви срещам с едно 10-годишно момче, което срещнах през пролетта. Толкова много ми хареса, че веднага исках да го поканим. Обаче телевизионният сезон вече свърши. И не можахме. И толкова ме хвана яд, че сигурно съм първият човек, който е проклинал факта, че лятната ваканция идва по-рано. Но ето ми отново в началото на 9-ти сезон, когато най-накрая ми се отвори шанса да поканя Антон Котъс, или иначе казано Мини Фреди Меркюри. Антон Кота села при мен, ти просто екстраординарен сладур. След кратка пауза те облякохме, за да не настинеш, ти стрихме мустаците. Заповядай. Това продължава да е Фреди, аз ще сваля малко очилата, да се видим. Нали така? Сега как да ти кажа? Антони да ти кажа, Фреди да ти кажа, ео, не да ти кажа. Ео. Разбрах от вашето, че една от нещата ти била да разгрееш някога така тълпа с ео. Верно ли е това? Аз съм сигурна, че ще се случи. Добре, скажи ми сега, ти си на 10 години, още си толкова малък и сладък, кога разбра, че всъщност обичаш музиката и че още повече, че можеш всъщност да пееш, вярно, защото и аз обичам музиката, ама за каква трагедия става въпрос, нали? Ами... По принцип, аз не си спомням по един пример да съм пял. Тоест, аз съм пял, обаче не съм бил толкова концентриран в това. И след като изгледах филма, който беше Бохемска рапсодия, ми стана любим. И след това, след като се прибрахме, бях ходили на кино, след като се прибрахме, аз исках да спя с потника и с дънките. И така спах. На следващия ден станах и започнах YouTube, пускам неща, пускам музика на Фред Меркюри, песните му, караокета и такива неща. И оттам всичко тръгва. И добре, ти английски знаеш ли, говориш ли, че чак толкова си гледал YouTube видеа, знаеш ли песните в такива детайли на Queen? Ами, доста знам. Вече гледам филми на английски без надписи. Но... И така, знаеш ли какво се пее в песните? Какво най-много те впечатли от филма и въобще от персоната на Фреди в такъв случай? За това, че... Всъщност той не е, групата му не е бил приятел с тях. Всъщност и аз, това ми е най-много интересно, защото ти прекарваш годините си с хора, които са винаги около теб и те не са ти приятели.
Там са били, да, малко сложни взаимоотношенията да. В групата. Дали са приятели, дали са се обичали, и то май в крайна сметка само те ще разберат каква е истината. Но... Да. И, значи, то, можеш ли да кажеш, примерно, че Фрейди всъщност е първия герой или първият ти такъв поне музикален идол, така да го наречем? Да, да, всъщност да. Той ми е първият музикален идол. И след него, или беше преди него, не знам, май беше след него, гледах Роди се звезда с Леди Гага и Бредли Купър. И ми хареса музиката, но изобщо не забравих Фреди. После, след известно време, го забравих Роди се звезда и пак бях на Фреди. И когато вече Фреди отихна някак, нещо в главата си пях на песен на Леди Гага, която е Always Remember Us This Way. И в главата си пях, един ден просто пуснах кролката и пях. И след това забравих за Фреди всъщност, но ето ме сега пак с Фреди. Той те преследва и ти него или въобще неговия Той ме преследва. Той те преследва теб, нали? Първо аз започнах да го преследвам и после. После се обърнаха да. Нещата. Коя ти е любимата него песен? Аз не знам цялото, но ми е най-хубаво с най-хубаво ритъм, която е Crazy Little Thing Called Cold Love. Crazy Little Thing Called Love. Хубаво. Значи преди казаш, ще се преследва. Искаш ли някой ден да водиш такъв живот като него? Трудничен въпрос. Не знам, не точно, защото трябва да си много известен, за да си печениш парирато. Ако просто тръгнеш, нали, от някъде, то винаги се тръгва от най-минималната точка, но повече от половината хора в света музикални, които още са на най-низкото ниво, свирят барове, дам типа валер на песен и нищо. Ти си била на доста големи сцени. Аз теб за първи път те видях на Уебит, когато отново беше в образ на Фреди Меркюри. Там тълпата полудяти и разпяваше с Ел, въобще беше някакъв страхотен фурор. Беше изключително готино. Кажи ми, ти като излезеш на сцена в образ негов или не, въобще на сцената, да изпълняваш нещо, ти какво изпитваш? Не видях да има никакъв срам или нещо да се притесняваш, някаква сценична треска? По принцип, преди Фреди, когато съм пяла в детската градина на някакви концерти, нали, цяла група, малко съм имала едно такова притеснение, но когато започнах да пея Фреди на някакви концерти, вече не ми беше толкова притеснено. Еми, тя неговата персона е толкова outgoing, че то няма как да се притесняваш, ако го въплащаваш в крайна сметка. Добре, в бъдещите ти мечти присъства ли по някакъв начин сцената и музиката? Може би, да, половината даже, по-малко половината, защото нали, както казах, не се печелят много пари от това. Аз бях искала да стана. Тоест, ако ме бяхте питали преди 3 месеца, сигурно щях да ви отговоря това. Но сега ще кажа, че искам да бъда компютърен програмист. Не знам, харесвам ми някакви технологии там. Не знам. Но ако ме питате, ще след 3 месеца мога да ви отговоря друго. Да, може да си двете, може от 9 до 6 да си компютърен програмист и вечерта от 10 до 2 да си на сцена, примерно. Така, аз разбрах също така, че ти имаш ти си 10 годишен, имаш някакъв невероятен музикален вкус, понеже разбрах, че сега по Битъл си започнал да се увличаш и по Лейди Гага и въобще рок и така нататък на 10 годишна възраст. И понеже смятам, че това е похвално и че трябва да възпитаваме добрият музикален вкус, аз ето тук съм ти донесла нещо. Една книга на Куинс, да прочетеш всъщност какво се е случвало зад кулисите. Ама ще да изчакаш 2-3 години преди да прочетеш, най-вероятно няма да е лоша идея. Така че това искам да остане за теб, да го прочетеш и след 2-3 години може пак Фреди да те настигне, защото нали той те гони в крайна сметка. Неговият образ. Да, той ми гони всъщност. Това е доказателство, че ми гони тази книга, защото на рождения ми ден моите братовчеди и мои приятели от училище ми подариха същата книга и те две от тях. И аз едната нещо отчитах друга и не я четох и я давах на майка ми, тя в момента чете. Така. А другата дадох на баба. Така. Сега има лошо знам. Прочетеш една за баба, да, една за майка ти, една за теб. Да. Добре, Антони, много ти благодаря, че днес беше у нас гост и така ни развесели в студиото. Ще очакваме пак, когато приемаш някакъв друг образ, защото съм сигурна, че няма да спреш с музиката. Много ти благодаря, че беше днес с нас.